И какво става, хора? Днес ще играем с моя приятел Ясен. Преди да започнем, първо ти се представи на хората. Аз съм Ясен и днес ще играем Brawl Stars. Така. И се очаква по-често да играем заедно. Да. И абонирайте се за канала, лайквайте и шервайте. Още малко сме на 50 абоната и мога да стримам и да играем в 1 в 1 в FC Mobile, така че абонирайте се и лайквайте. Така. Нека да започнем. Какво да играем? Шоудаун, искаш ли? Искаш шоудаун? Добре, съгласен. Сигурно пак някой ще ме хейти в коментарите. Чай дали записвам. Да, записвам. Значи, един ма хейти или някаква, пак ще ме захейтят, защото съм много слаб. Човек, аз много не играя толкова игри, аз само играя за вас, защото ви харесвам и да, и обичам подкрепата, толкова да ме псувате и така. Дай реди, брат. Само на секунда да си направя в... Така че имайте на предвид, че няма да ме интересуват тия хейт коментари, така че пишете си там, псувайте ми и това е, какво правя. Има и такива хора. Имам нещо да кажа. Скоро ще започна да стримвам в Kick. Името ми ще е The Clover King 1 и кланът ми в момента в Brawl Stars се казва The Clover Kingdom. Да. Така че може да слушате. Аре. Малко ще слушате звука на Brawl Stars. Даре. Тук са писани. Ти започна ли игра? Не си. И да, хора, започваме. Има един код. Ама не, аз се занимавам с тях, ще чупя кутии. Знаеш кое е умното? Ще те изчакам да се разпалнеш и да си вземеш това. Да, това е неумно. Проблемът с този герой, че... Нямаш гаджет, проблемът... Могат да ме стрелят да рече, аз трябва да се близо. Което за мен е голям проблем в този случай и ми направиха сандвич. Не баш. Айде, бе! Аре, умри, бе, брат! Не мога от сера, айде, дет! Сандвич на хамен. Ама има примерно си взе джемовете, нали? Да, взеха ми джема. Внимай, за тебе има един Рико. Не, много мило. Тук майче ни направиха сандвич. Детство. Брат, нали трябва да я апгрейдваш, защото имаш един гаджет, дето е много як. Дето се телепортва. Толкани се казва, не ми. Да, толкани. Дай на хейст, защото на този мет най-добре мога да печеля. На хейст? Добре, аз съм с Джеси тогава. Въпреки, че не съм толкова добър с Джеси, нека да играем с Джеси. Джесика, айде. Сега само трябва да си заредя пауъра и да им чемпнем, и да ги чемпнем.
Аре! Как не го убих, бе? Айде, бе! Добре. Чая да полудея. Проблемът са много бързи. Не, това е проблема, просто аз съм много крив. Ако сега пусна... Доведете ги към мене. Трябва да го бия той. Хо, много цепта. Това как се казваше на Джики, на... Забравих името, сета, брат. Джеси, да. Формата. Убих орнамент. И забравих, на 100 абоната ще направя фейс ревю, така че... Абонирайте се. Аре бе, що тръгваш на там? Не беше ли на 50 абоната? На 50 абоната пускам стрим. Да, сега там джъмпвам кутията. Аре, убие го бе! Yes! Чай сега ще... Пускам това гаджета на Джеси и много ще подцепи. Ама Брок... Ама на Брок новия скин не е зря, бе, брат. Не е толкова зря. Брат. Той избяга. Убитаме. Наложи ми се да го пусна. Ще да умра. Ама нищо, все пак бием. Още. Ама да не предизвикваме още съдбата. Ти цепи, аз ще ги разсейвам. Аре, GG! Даже нямах нужда от гаджета. Кой гаджет ползваш неопримо, че не знам. Най-опремо използвам метеорита. Аз ползвам това, дето го премята. Дето го вдига и го премята. Да, и това е добро, ама аз предпочитам метеорита, за това нашето не е доста. Искаш ли нокаут? Чакай, че трябва да си взема нещо там от Brawl Pass. Всеки забрам тази нещо, че тия сумите, с които печелиш героите. Кредит. Да. И аз се на още две ще отварям мегабокс. Аз съм на 5 до мегабокс. Не, аз съм на 5 и ми остават 7 до мегабокса. Да. Тук хора се сгрижам, приятелите, не знам защо. Ай, хора, в момента събирам за чичко паричко, оня или Гриф, същото нещо. Гриф, да. Аз ги наричам чичко паричко. Да. Според мен е мит герой. Има по-добри от него. Брат, още 10 дена и мегабокса се маха, what? Какво? Тук май не трябваше да съм сел примо. Че съм първи умрял. Ама внимай, смисъл. Не гирашке веднага, просто кемпи. Трябва да ги доведете при мен. Да, ама нането е опасно. О, аз съм дет. Справи се. Дай. Не, бягай. Не, няма шанс. Няма шанс тук. Трябва да... Мамка му. Така си. Доведете ги възможно най-бързо. Те са мишки и не могат да дойдат като мъже, човек. Аре, дет един. Аре, един е дет. Дай, бий го. Добре. Браво на нас. Опа, не. Беги. Не помня как се казва. Нани. Нямам пал и не стига пал да го джинсна. Аре, ус. Това трябва да спечелим пак. Сега да. То моят ще умре, бе, брат.
Не, направи грешно нещо, ама живее още. Биги. Браво, браво. Чай ще те пазя. Да, само трябва да избегам силно. Ако тя се покая като мъж, ще е много хубаво. Не знаеш, че Ел Примо, като му набият демидж, Аз съм дет. си зарежда пауъра. Да, в смисъл. Биги. Не! Yes. Окей. Няма шанс. Скочи. Не успя да го отсериш. Хилай. Чил. Не, така. Сета. Же и здравим. Трябва да се смениме броуъра. Че чакаме да ги бием тея. Тя слабаци. Между другото, то Брок не е много зря. Аз го играх на едно видео, не е много зря. Изглежда. Чай да се почеш. Моето лично мнение си изглежда като едно. Да, така е, обаче... Не знам, пробвах го на видео. И става, смисъл. Да, става. Той е силен. Да, силен е, обаче изглежда горе-долу добре. Става нещо, ама не е толкова. Проблема е, че прилича на някакъв негър. Не като гей. Да, и просто е грозен негър. Не като гей, а просто е грозен, да. Грозен. Преди беше много... Не, мама, той е опасен. Той е досаден. Той дето снайпва нещо, там като Пайпър. Почти е детония, дето се опитват нещо да направи. Браво бе, яска бе, машинка си. Как умрех бе, аз? Трябва да се приближи. Да, защото е мишка. Няма да казвам думата. И на едно видео, ако си спомняте хора, казах на един, когато играх футболна игра, спомняте ли си, когато казах циганин? И не знам как още не съм бамнали, обаче се надявам да не ме е репортнат, иначе става много лошо. То умира. Сега всички хора ще кажат, че ти си по-добър от мене, бе, брат. Искаш ли чалендж? В едно. Или викаш. В едно не помня как се прави. Те вайтна и ще идиш. Браво. Ама нищо поне. Бихаме. Не, че съм по-добър от теб. Аз играм много по-малко. Те просто си намирам стратегия. Имам си стратегия за героите, които играем. Той аз играта играм много рядко. Мега рядко. Дай да се много знаеш как. Тук. Аре, хора, ще отварям мегабокс. Аре! Сет... не съм отварям мегабокс. Сет 3, 2, 1. 5 неща, 5 джема. 90 стотинки. PowerPoint. Пин! Какъв е то пин? 1, 2, 3, 4, 5. Някакъв пин отключих, нищо особено. Така, какво да играем? Не искаш ли на Бробо? Дай на едно в едно, нали каза, че знаеш как. Добре, в едно направо искаш и това ще за видеото. Добре, айде. Сега ще... Добре, имам един въпрос. След като взема чичко паричко, имам за митик Макс, Джин и някакси там с бастун. Кой от тях е най-добър според теб? Кой? Че не те чух. Макс, Джин и Оня с бастуна. Оня с бастуна? Не се сещам кой е това броуър, така че махам всички ботове. И само ние ще си в едно. Един бял пусна с бастуна. Не се сещам, ама карай, както и да е. Барел ли? Какъв беше това?
Нещо си. Бай, Ганю. Да. Как те убих, бе? Много си бързан. Моя стреля по-бързо и повече. Не, мой биеше повече, ама не знам как не те убих. Моя бие много бързо. Брат. Просто моят трябва да прекалено. Йо, този скин е много грозен. Айде, що? Не. Не. Какво? Точно той ли трябваше да избереш? Аз съм добър с него. Знам, че си добър. Точно това е проблема. Опа. Аре, дет си! Ей, как? Yes! Не, мек няма да играш. Ти избра ребровара. Да. Айде, те си вън с различен бровър. Да, аз това правя. Знаеш на Шери кой рак ми е? Кой? Шери. Не. На 25-ти го направих. Окей, забръж го. Знаеш ли се на толкова далеч? Аз имам гаджет на нея. И ти чупи, бе, брат. Ние, че не е забавно така. Yes! Как? Имам гаджет! Добре, поне вече си елиминираш Шерито. Така, искаш ли да играем до 10? Сега горе-долу сме разиграли 5 игри. Грубо казвам. Чакай да игри? си прегледам бролерите. Колт. Няма някакъв скин, бе. Как няма никакъв скин? Аз съм готов. Стой малко. Окей. Ти си много... Все пак хора, тук играем за забавление, не тук да трейхардиме, така че... Какво? Добре, защо герой съм слаб? Реших, че ще оставим отдалече може да те бия. Но явно не е така. Сега това ни е шестата игра. 46. Това сега е шестата ни игра. Ще играя с Nintendo 64. Какво?
Играя с Nintendo 64, виж, героя. Ама да трябва да се казваме бrawlerите. Не яко. Аз просто го казвам, защото не видях. Сега Соня Бул, дето го добавиха. Нормално това ти се да рече рейндж, моя не е толкова. Пак 8-бит ми е на първи ранг. Първи ранг, ти си луд. Да, аз играя за първи път с него в момента. Затова губя. Yes! Реших просто да пробвам да играя. Добре, сега това ни е седмата игра. Девета и 10-та игра ще почна да трайхардя. Баш последния момент. Ще пробвам да трайхардя последния момент. Добре, между другото, на 10-ти рунд това е за златен. Ако ти ме убиеш, ти печелиш. Ако аз те убия, ти... Да, ще запазя някой, с който да трайхардя. Франк играеш. Добре. Той сега опи. Между другото сега игра с моя най-любим бrawler. Реално именно. Не. Аз съм затиснат въгъла. Лошо. Не, те го бъфнаха то. Забравих. Не, умри! Yes! Yes! Сега съм на 8-ми рунд. Да. Не, сега сме 9-ти. Не, 8-ми сме, бе. 9-ти сме, верно, да, иде. На 10-ти рунд играем за златен. Такова. За златен кил, така го кажем. Айде. Не, чакай сега, то ще го запазя най-накрая. Сега ще играя стоя. Преди с код много трайхарди, ама вече не. Опа. Не. Скочи. Добре. Това го мразя на маймуната. Не. Не, сето. Аре, бе. Yes. Сега е 10-ти рунд, това е последния рунд. Да, че трайхардна. Ще се опитам да трайхардна. Само едно нещо мога да кажа. Този герой може да телепорти за тебе. Да, ти имаш гаджета. Добре, ще ви. Интересно е това. Той е примерно брутален скин. Клубът. Как се телепортна? Yes, айде! Мачкай! Сега... И да, хора, да свършим ли видеото? Не. Искам сега да изиграем още не на 1-1, да играем на... Не знам, махни сега 1-1, докато да решим.
Еми да играем на... На какво, брат? на дуел. Какво е това, бе, брат? Виж на кое. На теко, дето каза Бурак, тейк да ел. Не. Оф. Значи на хейт. Аре, още едно геймплейнче. Да поиграем малко. Ти за Сел Примо ли ще си? Абсурд. Ти ме призна за глупак ли? Тогава ще съм се Сел Примо. Как ще се оприма на... добре, ти си добър. Окей. Така че да, хора, джойнете в Тухли БГ и да играем мега пигове. Не, вече не е Тухли БГ, вече е The Clover Kingdom. Ама отдолу си го писал, бе, ти тъпри си. На описание. Значи ще го сменя след малко. Еми, значи по тази лойка трябва да си го прекръстиш. Пак и да... Аре. Браво, бе. Аре, още не играе да приключваме. То кон е много опи, между другото. Добре, брат, защото той покава тъжаниците, докато ние му кериме цялата игра, човек. Е, така хора да може да си ги обясня, защо ги има даже в тази игра. Аре бе, он е на 9. Умрех. Тук малко помощ ми трябва. Браво, бе, Яска, бе, ти си бате. Просто, докато те оставим тебе, ти всички ги оправяш, човек. Охо, колко получих? Горе до 2000, може би. 3000. Да. Епик. И да, хора. До тук ще приключваме тази видео. Сменяш името на кой? Добре. Еми явно просто ще направим нов клуб. Не, аз ще го направя. Напиши The Clover King. Чакай. Виж просто в описанието тук как се пише. Чакай то, защо не можеш да си прекъсиш Тухли БГ на The Clover Kingdom? Не знам, като натисна не ми дава. То трябва да ти няколко дни, за да изчекаш, да си го промениш. Добре. Чакай, ще ливна преда. Ще трябва. Добре, хубаво. Чай се изплаших, че без исках цъкнах да го прекъсна. Аре, вече видеото е на 30 минути.
И после след видеото ще те питаме на нещо. Направи ли Куба? Я тъма да се бледна някой бро. Да. Clover Kingdom. Аз направо ще ти цъкна в профил и направо ще джойна в твоя профил. Да. И така, хора, ето го новият ни клуб, Clover Kingdom. Така че джойвайте в клана и да се забавляваме. И да, хора, за тук ще приключваме това видео и от мен. Чао!